И коста хора, съм разхубах, че не ще снимаме клип на Майнкрафт, как се лови риба. Да започваме. Малко да силно звука. Ето тук сме до... малко по-далечко сме от къщата, но... после ще ловим къщата риба. И... така. Нещо хвана и алго, тук го изтърва. Какво се прави? Може да било нещо хубаво, нещо лошо, но аз го изтървах. Ще чакаме още малко. И кой знае, може да хванем нещо, но... не се знае. После ще ходим на лов за прасента, зомбите, скелети и всякакви други работи. Да ми дават IP. И обикновена риба, но няма проблем. Така, и ще хванем други риби. Малко отиваме да ловуваме между други животни, не само риба, сега това е риболов. Риба. И това е много добре, де. На първия епизод да ви харесал. Това ще е втори, ще има още много такива клипове, да се надяваме. И сега като хванем още една-две риби, отиваме да ловуваме друго. Да нещо сега се хване. И това не е нещо много хубаво, пак е отровно, но... сега чакаме нещо да се хване, но... нищо не се хваща. Отиваме оттатък. Дано там нещо да се хване и пускаме го. Ако да отиде. Се изложих. На добра дълбочина долу-горе. Да има и някакъв хубав улов. За сега и тук няма нищо. Ще изчакаме още малко. И аз се изтървах. Моя страна доста глупаво. Но... какво да се прави, хора? Ще има и други клипове. Не само на Майнкрафт. На игра с приятели, на Clash Royale. Пишете ми на какви игри искате да я снимам и... така. Аз кадирам, там има котка. Не котка, животно. Тук има стилите работи. Ето е кравата. Ето е крава. Ето е кравата. Вече. Дайте ми IP. О-о, нежан гост. Няма страшно, хора. Така виждате, той само празна гръмна. Вземем едно сърце, но аз съм си изразрях, като имам нечантната броня. Пиле. Така. И... скоро няма да може да снимаме с блокоборовин.
защото се разболя за голямо нещастие. Вкарах го в болницата, но да се надяваме, че лекарите ще свършат работата. И там какво е? Заек ли са кой? Майкото? Не преодявам се нещо. Сега... Предполагам, това е втория епизод, който снимам сам. Той да го снимам с Въртбърл. Но за че няма да снимаме дълго време, защото той е доста зле и сега да заспивам. И хора, ето как да ловувате, как да добавяте храна и от мене вечер и